89 квартални полицаи работят в областната дирекция на МВР в Шумен, а от тях 40 обслужват най-големия район в районно управление Шумен. Преписките са свързани най-вече с оплаквания, жалби, недоволства, но са работили по заявителски 196 материала, които са били разпоредени от прокуратура. Участвали са в доразследване на други престъпления, започнати от разследващи полицаи, които са в размер на 226 престъпления. От полицията обаче отчетоха и отстъпление хората да се доверяват на служителите на МВР. Споделянето на нас ни отваря очите за неща, които не можем да видим в служебната си дейност. С неприятно впечатление от работата на полицията с гражданите е останала и Анка Димитрова. Бяха откраднали личната карта на дъщеря ми. И имах проблеми с тях. Първо не вярваха, решиха, че дъщеря ми нещо си направила, защото бяха сключени договори със същата лична карта с различните оператори. Накрая, благодарение на кварталния полицай, който наистина имах доверие, намеря момичето, защото то си беше излязло там на камерата в магазина, обаче те нищо не направиха. Намери момичето, то си призна и те станат всичко. Мисля, че се вършат работата. По-скоро не вярваме в системата, че сме наивни, има някаква доза наивност в хората и по-скоро вече в по-възрастните, така да го кажа. Но определено нямаме вяра в системата. През изминалата година полицайите са провели общо над 7000 срещи и беседи както с граждани, така и в детски и учебни заведения в област Шумен, отчитат още от полицията.